Светът е цветен и разнообразен, изпълнен с хиляди невероятни дестинации, за които мечтаем да посетим. От исторически забележителности до футуристични мегаполиси, всяко място крие своята магия и очарование. Днес ще ви представим топ 5 най-посещавани дестинации за 2024 година, градове, които привличат милиони туристи със своята култура, архитектура и незабравими преживявания. Готови ли сте да откриете кои са те? Да започваме. Номер 5. Дубай се нарежда на пето място по посещаемост на туристи през 2024 година, привличайки милиони хора от цял свят със своя лукс, футуристична архитектура и невероятни атракции. Градът е основан през 1833 година, когато племето Бани Яс, водено от династията Ал Мактум, се заселва на брега на Дубайския залив. От малко рибарско селище той се превръща в глобален мегаполис. Тук се намира най-високата сграда в света – Бурдж Халифа, 828 метра. Градът разполага с изкуствени острови, като Палм Джумейра, създадени чрез насипване на пясък в морето. В камилските надбягвания вместо традиционните жокеи се използват роботи, управлявани дистанционно. Номер 4. Хонконг се нарежда на четвърто място сред най-посещаваните градове в света за 2024 година, привличайки 20,5 милиона туристи. Градът е динамичен мегаполис, който съчетава традиционна китайска култура с модерен космополитен начин на живот. Хонконг има богата история през 1842 година. Става британска колония, а през 1997 година е върнат на Китай като специален административен регион. Днес той е един от най-важните финансови и търговски центрове в света. Градът има над 1300 сгради с височина над 100 метра, повече от всеки друг град на планетата. Хонконг е дом на Монкок, един от най-гъсто населените квартали в света. Хонконг предлага уникална комбинация от култура, технологии и природа. От Виктория Пик, където се разкрива невероятна гледка към града, до Колонния пазар, където можете да усетите истинския дух на Азия. Също така, уличната храна и морските дарове в Хонконг са сред най-добрите в света. Номер 3. Лондон се нарежда на трето място сред най-посещаваните градове в света за 2024 година, привличайки 21,7 милиона туристи. Това е един от най-старите и най-космополитни градове в света, съчетаващ богата история, култура и модерни технологии. Градът е основан от римляните през 43 година. Под името Лондиниум из вековете се превръща в един от най-важните политически, икономически и културни центрове в света. Лондон е град на историята, кралските традиции и световната култура. От Биг Бен и лондонското око до Бъкингамския дворец, това е място, където можете да се докоснете до миналото и бъдещето едновременно. Ако сте фенове на изкуството, модата, музиката или Хари Потър, Лондон е задължителна спирка в туристическия ви списък. Номер 2. Истанбул заема второ място сред най-посещаваните градове в света за 2024 година с 23 милиона туристи. Градът, разположен на два континента, Азия и Европа, е историческа столица на три велики империи – римската, византийската и османската. Истанбул е дом на базиликата Света София, която е била първо църква, после джамия и днес е музей. Градът има и Гранд Базар, един от най-големите и стари пазари в света с над 4000 магазина. Синята джамия, джамията Султан Ахмед, е известна със своята архитектура и е една от най-големите джамии в света. Номер 1. Банкок заема първо място сред най-посещаваните градове в света за 2024 година, привличайки 32,4 милиона туристи. Градът е културната и икономическа столица на Тайланд, известен със своите пищни храмове, оживени пазари и невероятна кухня. Банкок е дом на Големия дворец, историческа резиденция на тайландските крале, и е известен със своите канали, които му спечелват прозвището Венеция на изтока. Градът е също така популярен със своята улична храна, включително ястия като пад тай и том ям.